съм Деса Спарухова, а вие сте с кръстните новини на ДГ-ТV. Здравейте, аз съм Павел Колев, а вие сте с прогноза за времето на ДГ-ТV News. Здравейте, трябва да ти кажа нещо. Кай си бързо, че има работа. Абе тя... Това е ли изпробих от това камъче вече да е? О, добре, айде. Здравейте, аз съм мистер Гитар. Малка тиша, бе. Аз съм Павел Колев. Днес ви попитах какъв клип да снимам и Тодор Тодоров предложи да каже 25 факта за себе си. И ето почваме. Когато харесвам една песен, ама наистина много я харесвам, не спирам да я слушам в продължение на 2-3 дена. Какво става, хора? Попитах ви преди няколко дена за предизвикателство, които искате да направя и ми предложите няколко доста интересни, сега ще направя именно тях. Добре, хора, аз съм Павел Колев. Коледа да дойде, кое значи може да спирате постите и да грабвате пържолите. Служи си ръката на дарца. Да, бе! Топчици ли нямаме, а? Слагай! Това случва ли се някога? Толкова съм гладен. Я да видим какво има в хладилника. А в шкафовете е баси. Ако виждате себе си в този отчаян младеж, имам решението за вас. Трошия. В днешния клип ще си говорим за БДЖ. Това е може би единственото място, което е по-пълно от автобус 280. Ах ти мръснико! Така ли стана, а? Очакваш цици, а получаваш това? Днес Петро наблюдава един доста скучен мач. Да, съгласен съм, Боби, хората им е толкова скучно, че почват да хвърлят всякакви предмети на терена. Виж, толкова много свирки не е луд, както жена ти не е вече масажистка на дворите. На. Ало? Ало, маме, как си? По същия начин, в който бях преди 3 минути. Защо звъниш пак? Притеснявам се, имаш ли какво да ядеш? Ами, да, имам. Да, имам какво да ям. Чупихме буркани, сега остава по-неприятната част, именно буренето. Нека видим колко съм събрал. 24, по 10, 240 лева, 244 лева. Цяла година бачкане и накрая отиваш на море, искаш да се отпуснеш, да си починеш, ама така ли става? Ами не става така. Бе, пишлемета, сте и сте фърли тоя пясък, бе. Винаги съм знал, че ще бъдеш страхотен. В принцип има 3 типа сервитьори. Супер интенсивизирания, човекът, който не иска да е там и постоянно бърза, и беше ли добре сервитьор. Не бе, изготвих цяла маркетингова стратегия. За какво? Да се увличат морква. Моля, що за безумна идея и то по време на зимата? Ще бъде детска планета. Лошо ми е, аз съм Али Раза и обичам много баклава. Лошо ми е, аз съм Али Раза и обичам много баклава. Колко тежи най-голямата жива котка? 15 кила! Столе! Отговорът е? 418,2. Невероятно! Феноменално! Той пада и се търкаля! Какво става, хора? Аз съм Павел Колев.
Хубаво на ми да направя една шега с моят съприятел. Ицо е много голям фен на FIFA. И аз от помощта на ето тази апликация на телефона ми реших да изключим телевизора му, докато играе матч. Много лесно работи, просто натискам копченцето. LG. Вижте какво се случи. Бе! Ицо? Я ще. Що ме снимаш, бе? Какво бе? Що ме снимаш? Значи ти си бил от една седмица. Сега съм четвърта седмица. Как се върна в трета? Що ми го причини? 7. Да бъде смърт! 4. Това е неговия крак. Мисля, че ще има кръв. Спокойно, смърти си ръката. 1, 2. Next level! Яс! Казах ли ти? Пут го! Яш! Пий го! Надолу! Да уяме да го пия сега. Избете. Да. Капа се да курва. Има гъчки. Али, нещо бива. Welcome to the dungeon. Майка ти дема! Бастун бял! О! Павка, ще му вземеш се обръснеш. Не, човек. Всички знаем, че Не, ще се подмладиш с 12 години. До вечер има лайв. До вечер имаме лайв в 9 часа. Няма да бъде голобрат. Даже двойно наказание ще изтърпя, но няма да бъде голобрат човек до вечера лайв. Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Скука! Стига да не съм почнал още видеото и вече сте скучно. Скука! Хей, Колев, направи пародия на клипът на Криско и Герин Кол "Елай си вземи". Искаш ти мирашки да ядеме, елай си вземи. Знам, че мале как ще изпопам. Искаш ти мирашки да ядеме, елай си вземи. Елай си вземи. За тебе имам кутия с мирашки, елай си вземи. Елай си вземи. Днес ще играем в FIFA. Тоест ще го бия на FIFA. Лол! Към Маркес. Прави ми неудобно, Христо! Прави ми неудобно, Христо! О! 6-1-9! 6-1-9! Бас го се почуби го! Никога не съм имал интимни отношения с някого, заедно с когото съм снимал клипове. Не. Павка? Не сме ние! Не! Чай сега, а може ли? Докато съм снимал клипове, да съм имал интимни отношения. Божо Битс! Нетко Пича! Чували прави Марта! Лъчо Тъста! Ицака Мара Пака! Павел Колев! Добиче като мен става много рано в 5, защото сутрин в обора с свинете съм заед. Не мога да чета една пацкура. Това бързо тя курли, бе. О, майко! Най-добрия бате. Добиче като
По-скоро, толкова. Или кучешка храна, или шоколадов пудинг. Определен кучка храна. Да. Верно? Да. Хубаво ли? Не. Божо Битс. Чичуари прай Марта! Ицака Марафака. Павел Колев. Една дума. Чудовище, Годзила, динозавър, убит, ранен, кой умира? Какво? Гущер. Нещо? Микрофон, вече Оскар. Някой взе Оскар за този филм. Кой? Тази година ли? Тази година! С чудовище. Това с Леонардо. От мъжта. Завръщане. Мисъл, няма проблем. Ти видя ли какво ста? Никога не съм играл животно.com. Животно.com. През цялото време бара каза на папката му. Си сега ще го прави. Животно.com. Не съм. И аз не съм. 3 и... Тук. Човек, око за око, едно око. Не. Око за... Зъб за зъб, око за око, око за две, зъб за чине. Защо мене? И ние току-що спечелихме. Кое? Състезанието на Тъпки 5. Верно ли? Не! Къде? Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Играчи, какво става? Аз съм Ицак. Нетко, The Pitch Pitch. Какво става, хора? Пиче. И днес виждате началото на Играчи FC. Пацкура. Май беше ми даме го. Не как се отцапа. Ево! Нека да увисне! Ево! Те натурали. Кога искаш? Но аз че кога искам. Бич. Това показва колко е истински Павел. Мини Купър срещу Ауди. Не стига, че е по-добър на играта, ами избирай по-добрата кола, за да ме наебе още повече. Да се нал! Пусни спиратските! Сега няма да позволя. Бати! Моето име е Димитър Вербатов и съм 38 години. Той не е толкова. Аз се казвам Митко Вербатов и съм 38 години. И старт! Айде, Христо! Къща. Сладолет. Нос. 10 секунди. Нивея. Рулон. Как рулон Нивея, значи можеше да е всичко, брат.